Дигиталният хъб за биологични земеделски стопанства е платформа, която ще обедини знания и практически решения в биопроизводството на едно място. Проектът ще обедини фермери, специалисти и научни екипи в обща мрежа, която ще захранва хъба с надежна информация. В мрежата ще участват земеделски стопани, изследователи от Тракийския университет, ключови звена на Селскостопанската академия и неправителствени организации с опит в биологичното производство. Ще се провеждат работни срещи и демонстрации, на които ще се споделят реални предизвикателства и добри практики. Като член на екипа на Националната овцевъдна и козевъдна асоциация, която е водещия партньор в проектното предложение, инициатор на тази идея, смятаме, че разполагаме с широка мрежа от специалисти, партньори, разбира се, земеделски стопани. Ще могат да се провеждат различни демонстрационни събития, да правят срещи. Чрез обмен на знания между фермери, специалисти и научни екипи, хъбът ще насърчава прилагането на иновации и взаимно обучение. Това ще подпомогне развитието на по-устойчиво и конкурентоспособно биологично земеделие. Платформата ще осигури улеснен достъп до опит от стопанствата, нормативната база и практически насоки. В нея ще бъдат събрани и разрешените за биологично производство препарати за растителна защита, както и средствата за лечение и профилактика при животни под биологичен контрол. Така фермерите ще имат всичко необходимо на едно място, ясно, достъпно и приложимо в ежедневната работа.